Кога за последно някой проверил реално дали фирмата ви е защитена? Не дали има антивирус, а реално защитена. Ще ви споделя 3 пропуска, които отварят вратата за хакери, също така и безплатен инструмент, с който да проверите дали вашата фирма е изложена. Повечето хакове не се случват, защото атакуващите са гении. Случват се, защото вратата е оставена незаключена. Ще ви покажа как изглежда тази незаключена врата при производствена фирма с 80 служители и как да я затворите без да ви трябва IT отдел. Ето каква е типичната грешка. Управителят пита IT човека: защитени ли сме? IT човекът казва: да, имаме антивирус и фаервол. Но антивирусът не помага, ако служителят ползва парола 123456. Фаерволът не помага, ако бившият служител все още има активен акаунт в системата. И нито едното, нито другото помага, ако резервното копие се прави, но никой не е проверил дали реално се възстановява. Базовата киберсигурност не е въпрос на скъпа технология. Тя е въпрос на ред. И липсата на този ред е точно това, което атакуващите търсят. Нека влезем в детайл. През 2025 година изследователи откриха 16 милиарда изтекли идентификационни данни. Отделен анализ на Cyber News върху 19 милиарда изтекли пароли показа, че думата админ се среща 53 милиона пъти. Не е метафора. Буквалната цифра. Според Verizon Data Breach Investigations Report 2024, откраднатите пароли участват в до 38% от всички потвърдени пробиви. Това е водещият вектор за атака пред фишинг и уязвимости в софтуера. Ако един от служителите ви ползва слаба парола за достъп до ERP системата и тя изтече при пробив на друг сайт, атакуващият има директен вход. Това е стандартна атака, наречена Credential Stuffing. Автоматизирана, ефтина и работи именно защото хората ползват едни и същи пароли на множество места. 78% от хората в света признават, че ползват пароли повторно. Не е изключение, а правило. Добавете към картинката и бившите служители. Проучвания показват, че 1 от 4 бивши служители все още има активен достъп до системите на бившия си работодател след напускане. Не защото е хакнал нещо, а просто защото никой не е деактивирал акаунта му. Третото нещо е резервните копия. 59% от организациите по света са преживели ransomware атака. При тази атака данните се заключват и единственото спасение е работещо резервно копие. Повечето фирми правят резервни копия. Малко от тях тестват дали реално може да се възстанови от тях. Разликата между двете се усеща в момента на атаката, когато вече е твърде късно. Оценката на базовата киберсигурност не е одит за IT специалисти. Тя минава през конкретни въпроси. Имате ли регистър на всички устройства? Актуализира ли се софтуерът на време? Кой има администраторски права и кога последно сте преглеждали списъка? Мобилните устройства заключени ли са? Резервните копия тествани ли са? Всеки въпрос е конкретен. Всеки отговор показва дали вратата е заключена или не. Solitex работи с производствени и търговски фирми в България, складове, дистрибутори, транспортни компании. Помагаме им да разберат реалната си ситуация и да предприемат конкретни стъпки. Не да купят куп документи, а да направят нещо работещо. Разработихме инструмент за точно това – проверка на киберзащитата. Ако искате да направим тази проверка за вашата фирма безплатно, пишете ми в LinkedIn. Линкът е в описанието. 3 неща, които можете да направите тази седмица без IT специалист. Първо, тествайте резервното копие. Помолете IT човека да възстанови един конкретен файл пред вас, не да обясни как работи системата, а да го направи. Ако не може за 20 минути, имате проблем. Ransomware ви дава часове, не седмици. Второ, прегледайте администраторските акаунти. Поискайте списък, кой има права в кои системи. Проверете дали има хора напуснали фирмата. Ако отговорът закъснее повече от ден, имате отворена врата. Атакуващите проверяват точно това. Трето, проверете мобилните устройства. Всеки фирмен телефон и лаптоп извън офиса, заключен ли е с пин или парола. Ако устройство с фирмен имейл падне в такси с отключен екран, данните на клиентите ви са навън. Проблемът е прост. Решението е просто. Само трябва някой да го провери. Изводът е един. Не можете да защитите това, което не сте измерили. Базовата сигурност не изисква голям бюджет, изисква ред и ясна картина на текущото положение. Ако искате Solitex да направи безплатна проверка на киберзащитата на вашата фирма, пишете ми в LinkedIn. Проверката е онлайн, безплатна и без задължения.
Повече информация в описанието на видеото. До следващия път. Пазете се!